Когато се говорим за прозрачността за офертите, много хубаво би било, да се каже, тая оферта е на тази улица, на тази локация. Много хора си мислят, примерно, че когато имат кредит, банката е проверила абсолютно всичко. Истината е, че дори и банките правят грешки. Хубавите предложения много често изчезват преди да бъдат видяни от широката публика. Само че под някаква форма имаме възможност ние все повече и повече да стигнем до тия листинги, да ги покажем на хората, които наистина ги искат. Този абсолютен микрорайон може да имаш тотално различни цени. Те тогава ни бяха дали така отправни точки. Близо 1500 евро разлика на квадратен метър имаш и през 10 метра разстояние. Правете контраоферти, повярвайте. Правете ги тези контраоферти, защото от срещната страна трябва да знае каква е твоята позиция, без значение дали ги харесва или не. Общо взето, когато говорим за недвижими имоти, в България има пари и има възможност за инвестиции. Това, че някой днес ти е казал, не, нали, получават инфаркт по улиците, как може такава контраоферта да ми дадеш, айде, чао. Колко пъти сме го виждали това нещо? Това не означава, че няма да ти звънне по-късно телефона. И това е причината, защо ние, когато ходим по огледи, абсолютно винаги питаме, може би, най-важният въпрос. Защо се продава този имот? Смея да твърдя, че в Реалисти имаме едни от бих казал, точните данни за цени на имотите, защото при нас изчистихме почти всичко, що е фалшиво. Защото още взето фалшивите обяви са на подценени цени съзнателно, за да примамят хората, звъннат и т.н. и т.н. И в крайна сметка, ако ти правиш статистика от нереални цени, накрая ти е нереална статистика. А ние вече като знаем долу-горе какви са ценовите диапазони в този микрорайон, можем много бързо да си направим сметката дали се заслужава тази инвестиция или не. Не е толкова сложно, примерно с санирането, да се направи адекватно това нещо, но аз до ден днешен не разбирам защо не се прави. Чисто конструктивно това са амортизирани сгради. И една интересна фраза беше споменала за панелките по-рано. Ами да, искам да ги взревя. Луксозният проблем в случая е, че ние търсим правилния проект, където двете страни да спечелят, където ние се чувстваме комфортно в самата инвестиция. Българите биха ли се доверили на някой добър инвеститор да инвестират техните пари по такъв начин? Защо го правите? Да, Алекс, защо го правим? Що го правим? Защо го правим? Защото ни хареса. Защото ни хареса, да. Защото добавяме стойност, момче. Да, това е. Купи или продай имот на realistimo.com. Здравейте с най-новия епизод на Реално за имотите с нас Мартин и Вихрен. Днешните ни гости са Алекс и Дани от Имотна машина. Добре сте ни дошли, момчета. Разкажете ни малко повече за вас, какво е Имотна машина, как го започнахте, защо и как се развивате от тук нататък. Алекс, ако искаш ти започне. Добре, благодаря, че сме при вас. Имотна машина стартира буквално като на шега. Стартира миналата година, септември месец, с взаимни усилия между мене, Дани и Иво Димовски, който не е тук. Поздрави за него. Като цяло Имотна машина е едно общество, което, както и вие в Realistimo виждате проблеми, искате да намерите решение. За нас решението е, че инвесторите в България за имоти нямаха среда, в която да си комуникират така спокойна. Една на друга страна споделя информация, една на друга страна да се стимулира, да се развива. Имаше отделни групи социални в Facebook основно, но нямаше систематизирана група с систематизирано знание в последствие и всеки да споделя каквото иска. Да пита, да сподели опит, знания, сделки, да пита много въпроси. Това беше красотата на Имотна машина, че е общността, в която всеки може от нулата до последната стъпало да си комуникира един с друг и да споделя всичко свързано с имотите и заедно, в крайна сметка, да се развиваме. Това е идеята на Имотна машина. Едно общество на активни инвестори, купувачи в имоти. Да, ти да добавиш нещо? Ами ти каза най-важните неща, Алекс. Насочено е най-вече към инвеститорите, въпреки че нашите наблюдения са има доста колеги брокери, които са там. Това, което аз мога да обобщя в три основни направления Имотна машина. Написахме книга. В края на януари публикувахме нашата първа книга, която е изцяло насочена към инвестирането в недвижими имоти конкретно в България, защото така наблюдаваме доста хора просто превеждат разни американски книги, които не са адаптирани за българския пазар.
На мнение сме, че дадохме страшно много конкретика, дори имаме снимки преди, след, как си правим апартаментите, даваме цифрите за това, за да може когато човек седне и чете, да види така наречения track record, какво реално може да бъде постигнато на този пазар. Така че това беше първото направление с книгата. Паралелно изградихме Discord общество, което вече мисля, че е над 3000 души имаме от цял свят. Това винаги е любимата ми част, когато започваме някакъв лайв. Без значение каква е темата, какви гости сме поканили, което обикновено правим. Винаги започваме първите няколко минутки с това. Всеки да напише в чата кой откъде и виждаме, че има хора буквално от целия свят. И това супер много ни радва. Предимствата на онлайн платформите. Иначе третото направление, което правим, това са, разбира се, физическите ивенти, събития, които правим. Стартирахме официално миналата година на 1 декември в София, в WorkBetter, където събрахме малко над 100 души. Имаше така наречените battles или битки, където така взехме теми, които са присъщи на всеки един инвеститор, дилемите, които има, дали, например, когато завършва апартаментите след ремонт, дали да е така наречения до ключ, нали? Където, например, обзавеждаш само една баня, иначе сменяш подови настилки, дограми и така нататък, или както ние го наричаме във Варна до пантовки, не знам, в София вече. По друг начин го наричаха, но те го заимстваха от нас. И нали, което всичко, разбира се, е с плюсове и минуси. После имахме събитие във Варна, тук, и между другото, една от изненадите днес е, че с Алекс плануваме нещо в скоро време да направим отново физическо събитие, може би след лятната почивка, на много интересни теми. И голямото ни събитие беше на 10 май в Хилтън в София, където събрахме, не знам, близо 300 души и стана едно страхотно събитие. Христо Попов беше поканен, Георги Павлов, който е нашия ментор от Realto Group. И така, това е имотна машина, нещо, което е по-скоро кауза, бих казал. Така доста хора ни питат, добре, вие изкарвате ли пари от това нещо? Нещо от българина го интересува. Пари изкарват ли се? Времето не ви ли е ценно? Аз съм с 2 малки деца вкъщи. Защо го правите? Защо го правите? Да, Алекс, що го правим? Що го правим? Що го правим? Защото ни харесва. Защото ни харесва, да. Защото добавяме стойност, момче. Да, това е. Добавяме стойност и обратната връзка, която получаваме, е повече от положителна. И това ни мотивира да продължим. В момента тече, така би го нарекал, нещо като кампания, Иво заедно с локален партньор, с Меги в Дубай, дават така доста сериозна прозрачност как може да се инвестира там. Така че постоянно си имаме проекти. И така. Като цял фокуса ни да направим така хората, които са в имотна машина, в Discord, в обществото, да има къде да инвестират по най-добрия начин, дали в България или извън България, но интересно е, да не каза, има българи извън България, които искат да инвестират в България. Нямат опитът, да кажем, както беше той 15-20 години извън България, дори и ти вие сте били извън България, знаете как са нещата. Хора, които са извън България, искат да инвестират в България, но не знаят, нямат опита, нямат целият арсенал знания. И как го направят? Красотата на имотна машина, че ние сме, инвеститори, но вътре цялостният и експертен, цялостният кръг от експерти, т.е. от адвокати, брокери, счетоводители, данъчни експерти, майстори, дизайнери, много дизайнери, архитекти, до цялостна реализация, плюс най-вече управление на имоти. Така че това го има укомплектовано при нас. И човек, който наистина иска да инвестира, няма знанието, иска да влезе при нас, то е безплатно, няма друга бариера за вход, много бързо може да започне в сферата, да се допита до хора, които го правят. Това е красотата, защото ние като сме започвали, не имотите, нашите индивидуални дейности в миналото, нямаше такава среда. Красотата в момента на 2025 година, интернет, социалните, интернета в това, което го виждам в момента, е, че всеки може да пита какво си пожелае на мига и да получи обратна връзка. Особено с изкуствен интелект. Особено с изкуствен интелект, но ще си говорим за него по-нататък, защото аз имам много интересни неща към изкуствен интелект, който помага за нас като купувачи и инвеститори, но помага и за цялата екосистема за имоти. Така че това е с 2 думи, вече може 5 минути обясняване за имотна машина, но няма никакви проблеми. Между другото, само да кажа, ние имаме друг епизод с Имо Димовски, ще го линкнем отдолу, така че може да гледате и него, където така също влизаме в детайли.
интересно е това, което правиш, защото и ние с Вихрен си казахме, окей, искаме да направим и нещо за тук, защото се гледаме на запад, се гледаме в някакви такива други, или изток вече, нали, както и при теб. Така че гледаме към някакви такива други пазари, дето си мислим, че са малко по-сериозни и са често доста по-сериозни, но общо взето, когато говорим за недвижими имоти, в България има пари и има възможност за инвестиции. Нали, аз лично инвестирам в имоти, обаче и примерно следя много щатския пазар, защото там е нещо, което гледам като еталон, нали, един от така развитите пазари. И примерно виждам, че има американски инвеститори, които събират ликвидност, примерно от хора, които искат да инвестират, но инвестират с техните знания тези пари и носят възвръщаемост. Нали? Тоест имат някакви liquidity providers, така наречените. Примерно първите книги, които съм чел на Кийосаки едно време, неговия партньор Кен Макенроу, той има добър подкаст, от пандемията почна да го прави, много интересни неща казва. Той инвестира точно в такива мултифемили сгради с много апартаменти и така нататък. И да, интересна стойност, обаче интересното, примерно в неговия модел е, че хора, които не са професионалисти, доверяват средства в негови бизнеси, които той да инвестира и те получават възвръщаемост на тази инвестиция. И поне си от Димовски си говорихме преди за нещо такова, че евентуално може би ще стане България, защото е имало опит, имало и провали в тая сфера. Мислите ли, че това нещо е възможно в България? Има ли достатъчно доверие? Българите биха ли се доверили на някой добър инвеститор да инвестират техните пари по такъв начин в недвижими имоти в България и как? Защото със сигурност вие сте смятали, сте го мислили това нещо. Ние не просто го смятаме, Марти, ние го правим на практика, защото до сега си говорихме за имотна машина, но ако направим още една крачка назад, с Алекс реално стартирахме с нашата малка инвестиционна компания, която стартира 2023 година. Да, тук във Варна. Оперативно се започна 2024. Оперативно започнахме 2024 с първия ни обект. Нали? Отговаряйки на въпросите дали е възможно, абсолютно да, защото самите ние чрез нашия трак рекорд, опит, който имаме, нали, аз имам опит от Германия, имам добър поглед до днешен върху дубайския пазар, живял съм в Сингапур, въпреки за кратко, нали, имам добра база за сравнение. Мисълта ми беше, че ние успяхме с Алекс само с позволени средства, така да отбележа, без да лъжим хората или нещо такова, напротив, ние сме супер прозрачни към нашите инвеститори. Успяхме за много кратко време да съберем достатъчно капитал, за да стартираме. Разбира се, че ние също влагаме собствени средства, но да кажем, че по-голямата част от парите, с които разполагаме, които инвестираме в имоти, е присвоен капитал, придобит капитал от нашите инвеститори. Това ни беше до някаква степен и някакво предизвикателство да не влизаме с пълен наш капитал, с външен капитал, дали може да направим в България, защото имаме точно така много по-дългосрочна цел да развиваме такава структура, както е в Щатите. Да. И затова искахме да го тестваме във Варна, защото сме във Варна естествено, да видим дали се случва това нещо. Тоест ти каза за Щатите и ние много гледаме какво става там и се чуем как може да го придобием, да го вземем това нещо, да го направим в България. И точно този модел го направихме в България и е доказано вече поне от нас, че работи. Тоест, че ние в момента работим с външни инвеститори. И важно уточнение, момчета. Тук говорим за минимален праг от 50 000 евро. Да. В смисъл, ние не си крием цифрите, напротив, даже искаме да дадем глас на всеки, който потенциално би искал да инвестира при нас, с нас. Това е умишлен филтър, който сме заложили, защото имаме един много любим лав, не със всеки, не на всяка цена, защото имаше хора, които искаха да си инвестират парите при нас, но поради проста причина, че не се харесахме и по-скоро ние не харесахме тях поради ред причини. Казахме не и когато го даваме този пример, много хора ни питат, добре, вие воли ли сте да отказвате готови пари, които ви се слагат на масата, превеждат се по банкови сметки и така нататък. В случая казахме да, защото хората също трябва да са окей. Трябва да е взаимно. Да. И когато видим там, че се чупи модела, няма смисъл. Това е много сериозен риск за нас. Най-големият риск нашия, който имаме, не е толкова бизнес риска, където дори днес да нямаме най-успешния проект в портфолиото, ще го компенсираме следващия, защото хора сме правим грешки. Но за нас най-големият риск е репутационния, където ние не можем да си позволим да говорим глупости или пък да правим незаконни неща или каквото и да е.
Така че да, възможно е в България това да се прави. Ние сме класическия пример за това. В момента, може би нещо, което ще е любопитно за публиката да кажем, е, че разширяваме кръга от инвеститори, вече не само от България, има интерес от други държави, така че живот и здраве предстоят още по-интересни инвестиции. Да. И това, което каза Дани, в контекст, ако трябва да го преведем в Щатите, това е класическата форма. Ти вземеш вземен капитал отвънка срещу лихва, срещу такова управление, но ние имаме друг модел, който е наш, който е по-завъртяна форма на фонд, като ситуация, в която ние управляваме инвеститорски пари и взимаме да кажем процент от цялата печалба. И този модел сме го реализирали и този модел е доказан при нас, че работи. И на въпросите ти, това, което пита ти сте говорили с Иво, много усилено обмислям такъв вариант, който да бъде вече не за нас, нашата компания, не и за Иво, неговите капитали, нашите вътрешния, за нещо по-голямо. Нещо по-голямо за имотна машина, там ще третираме. Така че да, възможно е в България този модел, ние го доказваме, че работи, просто трябва да го скалираме на по-високо ниво, като единствения, то не е проблем, просто трябва да знаем къде да го вкараме в проекти. И много голям процент от хората си мислят, че то е така, имоти най-капитален бизнес, ти трябваш огромна сума пари. Да, ама не е така. Истината е съвсем различна нещо. Когато ти имаш експертизата, доверието в теб го има, тогава парите лесно се намират. Но експертизата, доверието много трудно се печели. Така че това искам да кажа, той Дани го обобщи, когато има някой в теб доверие и ти ако си адекватен, бизнес настроен си, разбираш езика на бизнеса на инвестициите, може това цялото нещо да го упростиш до, да кажем, един инвестор, който и той с лекота го разбере, че да са ясни стандартни процеси, системи и т.н. с лекота може да мериш пари. И да имаш трак рекорд. Това да се казва, ето направихме тези 5 неща, имаме тези щастливи клиенти и те получиха хикс възвръщаемост в Y време. Интересното е, че ние в началото си имахме наш индивидуален трак рекорд, но много е силно да има човек, нали, инвеститора, без значение говорим за инвестиции, човека предприемач трябва да има, ти много добре знаеш в момента да успее да продаде идеята си, да убеди, че е прав, да убеди себе си, че това е право за бизнеса, за екосистемата, за целия пазар и че той е правилен човек и може да докаже със собствен трак рекорд. Не е нужда да в момента да викат започне да реалисти му, най-вероятно не сте имали други такива сериозни проекти, но го изграждаш, защото сте стъпвали на миналото. Това е красотата, че доверието е най-ценната валута. Да, не случайно каза, най-голям риск е репутационен за нас. Ние много си го пазим точно репутацията и доверието, което сме го спечели в нашите инвеститори и в нас самите като експерти. И когато го има това при тебе, много лесно, ако внимаваш и ако правиш правилните неща и изградиш правилната система, много лесно можеш да мериш парите. Особено когато се говорим пък за имоти, там е още по-лесно. Там е с лекота. Даже сме имали ситуация, в която имаме така наречения waiting list, нали, листа за чакащи, които вече са свързали с нас, казват, искаме да инвестираме чрез вас, нали, харесва ни модела, харесват ни, даже вече са прегледали договорите от техните адвокати, казват, всичко е супер. Луксозният проблем в случая е, че ние търсим правилния проект, където двете страни да спечелят, където ние се чувстваме комфортно в самата инвестиция, да плануваме реалистично, нали, за колко време, какво трябва да се случи и най-добрият вариант е, понеже разполагаме и с човешкия ресурс, нали, можем да поемем няколко обекта паралелно. Може би нещо важно, което пропуснахме да кажем, оперираме единствено само на вторичен пазар. Новото строителство е доста привлекателно в цяла България в момента. Имаме една единствена инвестиция, която е в София за сега. Нали, обмисляме и други възможности, но основният фокус е вторичен пазар. И тук идеята е, че наистина имаме тази листа с чакащи, искаме, нали, тя да расте, разбира се, и в правилния момент се свързваме с правилните инвеститори, тъй като всеки има различен профил, какъв тип инвеститори има при нас. Имаме, нали, твои колеги, да кажем, хора с IT бизнес, имаме хора на бизнеса. Имаме, най-интересното е, един от основните инвеститори при нас е също колега инвеститор. Той, например, е в София и чрез нас диверсифицира регионално портфолиото си във Варна. Тоест, ние сме му локалните партньори във Варна. Така че бих казал, че е доста така широко спектърно, нали, това, което имаме с инвеститорите и по-скоро ние гледаме човека. Той да
да разбира какво ние му говорим. Нали, както казах, ние даваме пълна прозрачност. Има си Google Drive папка, където по всяко време може да види фактури, може да види абсолютно всичко, снимки. 2-3 пъти седмицата аз лично ходя по обектите, снимам, документирам, нали, и така нататък. Това е начинът, по който се случват нещата. Така. Иначе българина е изключително недоверчив. Сега няма какво да се лъжим. Тук единственото ти оръжие е наистина въпросния трак рекърд. Ние сме под някаква форма публични личности, нали, правим събития, ходим, ето както сме на гости днес в подкаста. Така че, нали, на нас ни е ясно, че лупата ни е сложена, но ние нямаме нищо против, даже това е целево състояние. Нали, защото искаме да покажем на хората, че не е някаква, нали, кой знае каква работа да си инвеститор. И да, винаги се намират хора, които са достатъчно адекватни и интелигентни. Разбира се, трябва да имат някакъв наличен ресурс, който да го доверят на нас. Има ги тези хора и ние най-вече залагаме на качество, а не на количество. Добре, правилно ли разбирам тогава, че капитала го има, инвеститорите са тук, те искат да инвестират, въпросът е да се намерят сделките. Точно така. Точно така. Това е най-голямото ни предизвикателство. Алекс, как намираме сделките? По всички възможни канали ги намираме сделките. Кои сделки са малки или за големи? Как ги оценявате? Кое е добра сделка? Кое избирате да работите? Ние сме изключително за как ги оценяваме или как ги намираме? И двете. Да, как ги намираме? Как ги намираме? Намираме ги по класическия вариант, който сега някои хора ще кажат, че това са глупости, да кажем с брокери. Изцяло ние имаме огромна брокерска мрежа. Работим с всеки един брокер в Варна, който е от най-малкото до най-големия. Ние имаме изключително взаимоотношение с едни от най-сериозните брокерски компании в групи като цяло в България, респективно която оперира във Варна. Това са брокерите на една страна. От друга страна, ние много активно следим всичките имотни портали групи. Ти каза за AI, аз вече успях да създам благодарение на AI цялостна система, която си скрепва имотните портали, изплюваме пред мене. Оттам насетне автоматично ми се казва кои са най-добрите възможности. И всичките големи, малки, средни портали няма никакво значение. Това са порталите, групите. Аз съм влязъл в може би 150-200 групи в социалните, в Facebook. Това са базови неща, които всеки един от вас може да направи. Оттам насетне ние залагаме на много сериозен социален капитал. Това са нашето доверие, хора, които ме доверят в нас, но това са цялостния ни отбор от експерти във всяко едно звено в имотна инвестиция. Наши приятели, наши познати, наши колеги, наши партньори. Много силно залагаме. На социалните групи индивидуално също много силно залагаме. Имали сме сделка, при която човек, който аз не съм го познал никога, влезе, пусна ми едно, не ми пусна покана, директно ми писа в Фейсбука и имам панелно жилище в Елис кой квартал, имаш ли интерес? И тогава по принцип нямах много голям интерес към панелките. Аз даже бях в чужбина. Това беше чужбина ми. И една интересна фраза беше споменал за панелките по-рано. Ами да, искам да ги взребя. Тук може би едно важно уточнение, понеже доста хора ме линчуват за това изказване. Разбира се, това трябва да е държавна политика. Държава трябва да ги взреби. Това, което има предвид, понеже аз съм живял на уникални места по света, говорим в частност за Дубай и Сингапур и просто аз обичам красивите, стойностните неща и когато, не знам, явно аз имам проблем с това, когато видя един град с огромен потенциал, какъвто е Варна, да стане наистина едно уникално място за живеене, просто боли ме всеки път, когато ги видя тези панелки, така да ги наречем образно, и в София и другите по-големи градове също не е по-различна ситуацията. Просто искам България да стане по-красива, по-функционална. Ама немците го решават този проблем с Да, панелките. ЕПК между другото е да ги стартирало правят. от Германия, Мартин. Ти го знаеш това нещо. Първите панелки са правени в Щатите като цяло. Така че, но те почват да ги реновират вече, случват се някакви неща. В Германия го правят много това, нали? Искат да ги... Защо не се случва в България, моят въпрос. И аз с това си изказване умишлено провокирам вниманието, с риск да си имам своите фенове в кавички. Нямам нищо против, но това поне подобно на Димовски, нали? Той това казва през цялото време. Ако ние не провокираме да се отключат определени теми, няма как да се случат нещата, нали? Да имаме сериозни промени, посока по-добро, да имаме и по-красиви, по-функционални сгради. Защото ти също доста си, даже все още живееш в чужбина и знаеш за какво говоря.
Това е причината аз толкова да наблягам на това нещо, до някъде в кръга на майтапа, разбира се, сега не съм... Да. Но аз искам да върна Така, това, че- което ти каза, между другото. Как ти намираш, как вие намирате... Да, аз точно трябва да продължа. Преди да стане тази държавна политика, която в най-чистия вариант ще бъде сигурно държавата решава хората, които живеят в панелно жилище, някъде ще отидат за 1-2-3 години, ще даде правото на учредяване ново право. разбира се, на тези строител, хора трябва да живеят ще някъде. го изгради на ново, но това е докато стане момент Или 15. просто да се санират. Аз съм абсолютно окей да се санират. Димовски скоро беше Да. качил един клип в Германия, мисля, че беше, където той показва реално панелна сграда, по-ниско застрояване беше, която, ако не знаеш, че е панел, не можеш да познаеш. Защото е санирана по уникален начин. Защо ние не такъв го правим? апартамент в България, който не мога да познаеш, че Именно, защото да. изцяло е, нали, има такава политика, в момента го правят, така че... И другото, което е, момчета, нещо много важно. Ще се върнем на въпроса, аз имам също какво да добавя там за това как намираме жилищата. Но тъй като тази тема е доста важна, като се замислим, трябва ли, както в повечето случаи се случва в България, някой, нали, да се срине някаква сграда чисто конструктивно, защото вече вътре всичко е ръждясало, гноясало и така нататък, и не дай си Боже, някой да умре заради човешката простотия. Това е всъщност нещото, което мен най-много ме гложди отвътре. И има начини, не толкова сложни, примерно с санирането, да се направи адекватно това нещо, но аз до ден днешен не разбирам защо не се прави. Чисто конструктивно това са амортизирани сгради. Накрая на деня става дума за човешки животи, нали така? Така е. Да стане тази политика, спокойно може да се влипат и панелни жилища. Добре, да върнем сега Така към... че се върна на панелните жилища. Да, човек каза, имаш ли интерес? Дани беше в чужбина. Ние по принцип нямахме много голям интерес, но казах, добре, нека да видим за какво става дума. Каза информацията, каза какво представлява. И на мен взе, че ми стана много интересно. След това, след 1-2 часа направихме оглед и оттам насетне беше една дълга процедура с преговори и успяхме да си заключим тази сделка. Той, както беше в чужбина, 5-6 пъти съм се обаждал, докато дигне, че беше малко заед. Тоест, тук ти спомена Но да- порталите, спомена връзки с хора в вашите вътрешни групи, познанства. Кои са другите канали? Сещаш се за друг канал? Може ли аз да кажа Да, кажи. два канала, Добре. които са абсолютен бонус тип от моя страна? Единият канал е нещо, което доста подценяваме според мен. Това са транспарантите, които висят по Да. балконите. Ще ви кажа, че последната сделка е тук във Варна, в един от централните квартали. Апартамент, който вече по приключване с реновирането, но и скоро го пускаме на пазара. Когато аз си паркирах колата отпред, нали, за да се кача горе да говоря с майсторите и така нататък, случайно видях транспарант на съседния блок. И тогава аз просто звъннах. То е ясно, нали, беше колежка брокерка и така нататък. И съответно, направи се оглед, имаше контрапредложение, определен период на изчакване и в един момент тя ми звъна просто и каза, купувачът приема вашата цена. Дори не знаех, че го има в интернет, ако трябва да съм честен. Видял го просто, имаше един, даже не беше транспарант, беше един залепен плакат на прозорец на съседната сграда. А ние вече като знаем долу-горе какви са ценовите диапазони в този микрорайон, можем много бързо да си направим сметката дали се заслужава тази инвестиция или не. Така че ето още един канал и само, извинявай да довърша, втория канал е нещо, което е малко по-неконвенционално, което ние използваме. Казваме на, в частност, дори нашите работници, нали, нашия бригадир, с който така, доста имаме и уважаваме, наред с оперативната работа, която вършим, ние сме му казали, ако ти, примерно от други клиенти, нали, където ходиш по обекти, огледи и така нататък, ни докараш сделка, си плащаме комисионна. Точно така. Защото ти ни носиш бизнес, нали, когато ние купим апартамента, ние пък ти даваме обратно работа. Тоест, ние казваме не само в социалните медии, нали, и в лични разговори. Аз съм говорил за това как бяхме на рожден ден на една съученичка на нашето дете, където просто се заговорихме, знаете как се случват нещата и аз трябваше да кажа с какво се занимавам. И тогава имаше голям интерес, и хората казаха, бе, имам един апартамент в квартал Възраждане, където знаеш ли, че може, ако искаш да се чуем, да се направи оглед и така нататък. Така че истината е, момчета, никога не знаеш откъде ще изгледа заечето. В реалистично направихте те наречения план Ореал, който да вижда всичко.
където ние имаме изкуствен интелект, ботове, които ходят в Facebook, събират частните обяви, защото имаме на база данни с всичките брокери, знаем кои са брокери, кои не са брокери. Филтрираме всичко, което не е брокер, защото брокерското под някаква форма идва при нас. И така наречените обяви от части лица, които са пуснати из интернет, ги събираме в Realistimo, ама вашия скрейпър няма ги достигнеш, ще трябва да имаш специален тип акаунт да мога да ги видиш. Идеята вътре е, че искаме професионалисти да имат достъп до това нещо. И сега в момента брокери България в основните градове вече могат да имаме даже доста, които активно го използват това нещо и ги виждат тия обяви и ги получават в различни форми. Но другото интересно нещо е, че започваме да си мислим, окей, как можем да помислим за инвеститорите в България, които искат да получат доста до тая по-интересна информация. И не просто да се налага някой да го прави под някаква форма и ние просто да го дадем като услуга. Защото да можеш ти като един инвеститор да се логнеш вътре, ние знаем, че ти имаш нужда от цифри, имаш нужда от статистика, ти имаш нужда от данни. Смея да твърдя, че в Realistimo имаме едни от бих казал, точните данни за цени на имотите, защото при нас изчистихме почти всичко, що е фалшиво, което успяхме да намерим. Много такива. Има много такива, ни беше трудно, доста агенции махнахме, които само това правят. Целият бизнес модел е такъв, така че да можем да имаме адекватна информация, защото ти може да направиш статистика единствено на чиста информация. Защото още взето фалшивите обяви са на подценени цени, съзнателно, за да примамят хората, звъннат и т.н. И в крайна сметка, ако ти правиш статистика от нереални цени, накрая ти е нереална статистика. Тоест ти като инвеститор ти искаш да знаеш, ето ти сам каза, аз познавам този квартал, знам цените тук, съответно аз съм по-спокоен да инвестирам, да купя следващия имот. Абсолютно. И нашата цел е да направим едно място, и все още се чуем дали го направим, защото толкова много неща правим едновременно, че на кого да обърнем първо внимание, но идеята е в един момент да имаме инвеститорски акаунт, в който приема инвеститора да може да се логне вътре, да види първи тия обяви, да види всичко, що е от частни лица, да може примерно да търси по подцененост от средната цена на квартала, така че да му излизат правилните за него неща. Вече като се премахнат фейк обявите. Това е задължението. Фейк обяви никой не иска. Така че нашата цел е просто да ги няма. Под никаква форма да не съществува, защото ние не ги искаме. При нас много агенции махаме завинаги от нашата платформа, просто защото фейк обявите са голям проблем. Просто и самата идея, че твоя бизнес модел е такъв, значи, че ти как ще разчиташ на този човек да правиш бизнес с него. Още взето, кой знае какви други неща има, които не са добре. Тук говорим за големи инвестиции. Така че много сериозно мислим в тази насока. Направили сме постъпки, някои неща вече работят, други са въпрос на довършване, защото от нея време тестване с фокус хора, те как го ползват, защо го ползват, но това е важен момент, защото ти искаш да имаш цялата информация, искаш да имаш цифрите в момента, ама искаш да видиш предложенията в момента. Хубавите предложения много често изчезват преди да бъдат видяни от широката публика. Само, че под някаква форма имаме възможност ние все повече и повече да стигнем до тия листинги, да ги покажем на хората, които наистина ги искат, които професионално с това се занимават и могат да го оценят и те повече ще ги оценяват в рамките на дни, на часове, на минути се случва. На минути става. Имали сме случаи с минути. Да, с минути сме случаи. Така че това е супер, между другото, което казваш, защото не само заради преплитането на темите на какво е било преди и какво е след изкуствения интелект. На теб това ти е бизнес, в крайна сметка, информационни технологии. Аз лично с нетърпение ще се радвам да направим една работна среща, тъй като и Алекс най-вече в нашия тим разработва немалко неща с изкуствен интелект, така че то не е бъдещето, вече се случва. Самият факт, че ние сме инвеститори, трябва да работваме неща с изкуствен интелект, говори какъв е проблема в България, който е поздравлен, че ще подаде такава инициатива и дейност и наистина със сигурност, ако е това, което го казваш, аз искам да го видя. Ако има възможност някога да го реши да го пуснете на пазара за инвеститори, супер, това е. Ние ще бъдем първите, които ще се абонираме, защото това е уникална информация на въпроси, по-скоро на твой въпрос, как ние оценяваме и аз още преди няколко години изградих един модел, който е до ден днешно го използвам на дневна база в нашата компания. В случая за стратегията е Fix and Flip, който ние купуваме имот в локално състояние, подобряваме го, продаваме. Буквално за 3 секунди аз знам, вече ние знаеме къде какво трябва да купим. Тоест, излиза оферта на имот Хикс, естествено ние знаем кой е имота, видяли сме го. Тоест, ние преди отидем да видим имота на живо, виждаме го в офертата някъде, автоматично знаем какво скрития потенциал къде би бил.
този скрит потенциал го взимаме и решаваме дали има смисъл или няма смисъл. Ако кажем, че има смисъл, след това си правим правилните си проверки, още преди да сме отшли до мястото на огледа, разбираме какво се случва с имота, колкото може да съберем обратна информация за нас, не трябва в преговорите, защото ние винаги даваме контраоферта на огледи. Или даваме цената, която е толкова добър ремонт, или даваме контраоферта надолу. А за да правим тази контраоферта, ние трябва да сме направили да разберем какъв е потенциала, да разберем какви са му проблемите, още преди да сме отшли на място. Така че това, което ние правиме, когато виждам този потенциал, тук става трудното при нас и в света на инвеститорите, че ние трябва да видим не цената днес каква е на локално имот, който е в лошо състояние. Трябва да видим каква е цената му утре в имот, който е перфектно направен, да кажем, ние ги правим до ключ. И тая разлика е сериозна. Тоест, ние трябва да се фокусираме върху бъдещето, което е ние си изкараме имоти до 3-4 месеца на паз. Сделките са от нотара до нотара са горе-долу по 4 месеца. Така че ние гледаме бъдещето на този имот, как ще го подобрим, как ще му скараме скрити потенциал, как ще го направим по-функционално, как ще го направим дизайн, как ще направим това. И се опитаме да разберем този имот към днешна дата, бъдещия имот, колко би струвал. Тоест, ние гледаме винаги бъдещето. Имаме ли го това бъдеще, оттам насетне го връщаме по настоящия момент, т.е. от това бъдеще слагаме разходи за ремонтни дейности, които са при нас имаме средни стойности спрямо отделно жилище, но имаме около стандартизирана цена на квадратен метър горе-долу. Плюс-минус 5-10% не е проблем за нас. Слагаме този разход, впоследствие слагаме всички транзакционни разходи при покупката до продажа, т.е. ние винаги слагаме 3,6 на покупка и 3,6 на изход. А пък ако няма на покупка на изхода, нали, това е чиста печалба за нас, добре дошъл за нас. Оттам насетне имаме, ако работим с външно финансиране, трябва да калкулираме лихвите ни, които трябва да платим към инвеститори. И като цяло това... Данъци, естествено, да. Ние плащаме данъците. Да, плащаме данъците. Всичко това се взима, дава една сума хикс и тази сума хикс не трябва да сложим печалба. Печалбата ни е, да кажем, обичаме да търсим поне с 20% възвръщаемост на общия капитал и цена на изход, минус СМР, транзакционни, всичките му допълнителни разходи, данъци, минус печалба, докарва до цена. И това е цената, която ние максимално може да е на продавача с цел да влезем в сделка. И това е нашия модел. И това го казва целият модел, който съм изградил. Трябва да бъде буквално няколко параметра и след 30 секунди да знам къде трябва да купим ние. И с тази информация ние вече отиваме още на огледа, знаем къде трябва да сме купили и започват разговорите. Ако ни харесва, сега ако е нова сделка, първо излезе на пазара, т.е. нова оферта, много трудно може да чупим, да кажем, продавач, освен ако наистина не е правилно оценена възможността. Имали сме такива сделки, буквално излиза в 5:30 след обяд излиза в офертата. Дани в случая беше първи събота сутринта, една февруарска сутрин и го взех. В смисъл взехме го на цената, на която е обявена. Даже мисля, че добавихме. Не, свалихме, после ни го дигнаха. Да, така и беше. Да. После ни играха ли някакви номера, но няма значение, взехме си офертичко точно. Имало е наши колеги, наши ментори, също нещо. Буквално толкова е важно да имаш тази информация. Отново ще потвърдя, оферта излиза в 10 вечерта. Или един от нашите ментори, партньор я вижда, казва на неговия партньор излиза нещо, той да отреагира в 0 часа. Полунощ. Мен ми се е случвало да правя оглед по тъмно в 10 с камера и да го 10-15 да го купят. И в 0 часа и 30 минути се договаря на следващия ден да бъде първи и се купува. И се дадат още пари. Още пари дадат и на брокер комисиона. Още пари дадат само и само да го вземеш. Така че това е целият модел. Един модел, който е отзад напред. Малко започваме от края, да се връщаме в начало. Има и няколко други канала, които аз лично съм използвал. Часейта преди 15 на години беше супер, много ми хареса тогава. Ние все още ходим, обаче се го изберем за жалост. Да. Купувал съм от търг на Български пощи, купувал съм от общински търг, купувал съм място от общински търг за строеж. Такива неща. Така че, смисъл, ако ние си разширим фокуса малко повече и излезем от стандартните
обяви, които излизат, но видим разни интересни такива възможности навсякъде. Ние като стартирахме, дори залепвахме така по рекламите табла на блоковете, че купуваме апартамент, така за ремонт. Точно се е такъв жълт цвят. С жълто на черен фон, да. Купуваме. Не е голяма стоеността на този подход, но тествали и него. При ЧСИ-тата го има този момент все пак, нали, като недостатък. Всички го знаем, че спечелиш ли търга, ти трябва да си ликвиден. Ти имаш няколко дни да преведеш сумата. И нашите наблюдения са, пък и ние постоянно следим статистики. Скоро на Realto Group беше излязла официална статистика, нали, колко процента. Разбира се, различните региони на България са различни процентите, но все още една голяма част от сделките са с кредитно финансиране. И всички тези хора, които, да кажем, за лични нужди или инвестиционни цели ходят по огледи и искат да купят имот, те по дефиниция отпадат за ЧСИ-тата, което е добра новина за останалите инвеститори, които са по-ликвидни в момента. Но грубата статистика, аз като живях в Германия, ти също, нали, си бил там и може би знаеш, грубо от 10 ЧСИ-та, нали, има една добра сделка. Това е чиста статистика, която тук виждам паралели между България и Германия, защото един от нашите инвеститори от София, той е така доста опит има именно с ЧСИ-та през последните години и той потвърди това. Тази статистика, която е. Да, със сигурност е канал. Ние все още го правим. Да, там обикновено купуваш проблеми, документационни проблеми и всякакви тежести, какво ли не, за да се заслужава, разбира се, цялото това нещо. Често на търговете се стартира с ниска цена. Примамат се много хора да отидат, нали, плащат задатъка, участват официално на търга. На един от първите търгове, където ходихме тук във Варна, близо 70% над обявената цена, жената, която спечели търга официално, тя плати, където според мен там вече не става дума за математика, за някаква емоция, някакъв сантимент. Спокойно можеш да купиш същия апартамент в един блок разстояние. Явно искаш точно в този апартамент. Говоря на пазар, в смисъл оферта. И това е причината защо ние, когато ходим по огледи, абсолютно винаги питаме, може би най-важният въпрос. Защо се продава този имот? Да. Понякога, нали, брокерите, сега разбирам ги и тях, или нямат тази информация, тъй като самите те не са го задали този въпрос. Това не означава, че ние не изискваме тази обратна връзка, нали? Тъй като били сме на оглед и 2 месеца по-късно, неочаквано, ни звъни телефона вече, да кажем, септември месец, за същия този имот провели са една камара огледи, обаче поради някаква причина апартамента не се е купил. И точно тогава ти звъни телефона и те питат, все още важи ли офертата. Истината е, че тайминг ефекта, това за което си говорим, е изключително важен и това, че някой веднъж ти е казал, не, аз го виждам в преговорите, нали, която ми е другата любима тема, това, че някой днес ти е казал, не, нали, получават инфаркт по улиците, как може такава контраоферта да ми дадеш, айде, чао. Колко пъти сме го виждали това нещо? Това не означава, че няма да ти звъни по-късно телефона. Нали? И това много хора не го разбират. Нали? Ние естествено го използваме в ежедневие. По принцип при нас ние това, което говорим е ключово. Трябва да има огромна информация за имота, за продавача. Имаме в повече случаи информация, повече колкото самия брокер, който презентира продавача. И това е важно за нас, защото в преговорите ни е ясно вече в момента, вие ще го потвърдите при вас, че може би по-голям процент от обявите, които се пускат, са над пазарни нива. Да кажем с 1, 2, 3 до 5, но над пазарно. Малко са пазарните, пък да не говоря под пазарите. В най-добрия случай с 1-2% под пазарни оферти. И ние като купувачи, ако нали, искаме печала да направим. Защото ние в момента, това, което казва Дани, така, когато си говорим за ЧСИ, там основно се бориш конкуренцията е инвеститори, адекватни хора. Обаче, когато не си на ЧСИ, а си на нормална оферта, ние пак сме опитни инвеститори, ние конкурираме пак с опитни наши колеги, които са наши приятели, но има и купувачи, които са нормални, искат да живеят. Има и купувачи семейства често. Да, но има и купувачи, които са млади семейства, мъжът или повечето, че мъжът има опити, има и връзки и контакти, и спокойно този имот може да го вземе, да го подобри и да го направи, жената го направи дом. И ти се конкурираш с допълнителен фактор. И този допълнителен фактор, той не го интересува печалба. Той не го интересува нашата печалба. Той казва, много купим в момента, обаче ние не можем да купим в момента, защото трябва да падем надолу. И сме в позиция, че трябва да ни допълнителна информация, за да подобрим нашата позиция като инвеститори, за да успеем да влезем в някакви, що годе, преговори с ответната страна,
той в началото, както каза Дани, той се дърпа, продавача се дърпа, но в последствие, когато разбере, че е малко грешно оценил офертата, подхода, маркетинга. Говорите за време на пазара. Това е една метрика, дето липсва пак на българския Да, но тази метрика е толкова важна. Да, и тази метрика метрика е е защото уникална. ние имаме информацията. Знаем кога брокера маха и слага един листинг по 5 пъти, защото да изглежда по-нов, нали? Но независимо от това, аз препоръчвам на всички, които търсят под някаква форма имот да го купят с инвестиция, да влизат често в порталите, защото хубавите оферти изчезват на момента. Ако въобще стигнат порталите. Да, но тия, които стигат, независимо, нали, ако ние искаме малко по-пасивно, а в същото време и така да сме пуснали радара, искаме да го следим това нещо, искаме да гледаме постоянно какво се случва, защото те идват бързо и изчезват със същата скорост, с която са дошли. И още дето в повече случаи ни вижда една стара картинка на едни по-старички застояли имоти, които те стоят, защото има причина да са там. Нали? А хубавите, тия са топ, идват и заминават. Обаче от друга страна, тия стоят прекалено много. Тук вече можем, ако ние сме добри в преговорите, да докараме също добра цена, защото този клиент вече в един момент се е изхабил от обаждания и те спират в един момент да му се обаждат. Знаете ли кое, момчета, е много интересно? Ние умишлено следваме този наш принцип абсолютно винаги. Дори първоначално да нямаме интерес към съответния имот, абсолютно винаги правим контраоферта и това автоматично ни диференцира от, бих казал, поне 80, ако не и 90% от всички останали, включително и някои инвеститори, които отиват, виждат апартамента, дори не гледат назад, където евентуално има още скрит потенциал или таванска стая, имахме един такъв случай, да, и си заминават. Правете контраоферти, повярвайте. Правете ги тези контраоферти, защото от срещната страна трябва да знае каква е твоята позиция, без значение дали харесва или не. Нали, може днес да не си окей с тази цена и пак се връщаме на тайминг ефекта, живеем в динамични времена, обстоятелства се приемат, днес не си бърза. Българина какво прави? Пуска си като частно лице, нали, в повече случаи офертата или там имота, който иска да продаде. От комшията байваунт съседния вход е разбрал той на каква цена го е пуснал, още не го е продал. Нали, това за него е бенчмарка, сравнението. Пуска си офертата и, нали, естествено почва да се дразни, налазват го брокерите, звънят му по телефона и така нататък, но той си мисли, че знае какъв е пазара, а всъщност не знае. И това, което Алекс ти каза преди малко, нали, надпазарно, подпазарно и така нататък. Истината е, че са малцина хората, които знаят къде е истинския пазар, истинската пазарна стойност. Тъй като аз в Германия бях правил едно обучение, тогава като стартирах като инвестор в имоти, където изкараха ни от хотела, където беше семинара, двудневен семинар събота неделя в Мюнхен, изкараха ни от хотела и отидохме на една улица и казаха, какво виждате? От едната страна, там изложението беше важно. От едната страна имаш хубаво южно изложение, ниска сграда, красива, с добри вертикални планировки, градинки и така нататък. И от другата страна бяха някакви стари незрачни сгради. Ето как дори на една улица, този абсолютен микрорайон, може да имаш тотално различни цени. Те тогава ни бяха дали така отправни точки. Близо 1500 евро разлика на квадратен метър имаше през 10 метра разстояние. Така че мисля, че това е един много добър пример за това как наистина ти трябва да познаваш твоя микрорайон и инвеститорите, нали, знаеш за кого говоря, наши ментори и така нататък, точно на това ни учиха, когато ние стартирахме. Харесайте си един регион, не се разводнявайте да ходите по квартали, където си мислите, че знаете къде са честните пазарни стойности на имотите, освен ако не ви е цел да си разширявате портфолиото и си стоите там. Да. Дали ще е лятно кино Тракия, дали ще е Чайка, нали, във Варна, да дадем няколко примера с квартали, които са интересни за нас, в един момент няма значение. Бъди силен там, където имаш информация. Както Дани каза за ментори, и ние в момента сме ментори на наши ментите, ли как се казва? Не знам тази дума как се казва. Ментите, те дори утре ще подписват и предварителен договор, което е за нас голяма радост, защото много тежка, така, не тежка, продължителен ментор правихме с тях, теоретичен, сериозна подготовка и в момента вече плодовете ще се берат. Ние тя ги учим буквално, има квартали, в които трябва да се специализираш. Може да бъдеш цяла Варна в последствие, но започни от някъде. До така степен ги обучаваме и ние това от нас научили, че когато видиш една оферта, защото, нали,
Когато се говорим за прозрачността за офертите, много хубаво би било, да се каже, тая оферта е на тази улица, на тази локация, на този номер. Аре, после ще го намерим къде се намира. Снимки на общите части. Много хубави работи, но няма. Но какво имаш? Гледаш една снимка и през прозорец виждаш някакъв силует и този силует си кажеш, този силует знам къде се намира. Той се намира в ериси кой квартал, ериси къде и като знам къде се намира, пускам Google Maps, обръщам се, гледам го, намирам го. Вече помага достатъчно. Да, помага, ама до сега много и после взимам го тази информация, че търсим идентификатори. Кой е собственика, после пускаме в имотен регистър справки да видим какво се случва с там. Тая цялата динамика, дори брокерите не я правят. Ние имаме една статия на тема как да разбера кой е собственика на даден имот, така че който му е интересно как става номера, ще сложим линк отдолу, прочетете, интересно е. Момчета, истината е, че всичко е свързано и вие го знаете. Нали, откъде стартирахме там, как намираме добрите сделки? Как въобще ги оценяваме дали са добри или не? Нали, Алекс е разработил един уникален екселски модел. Аз, понеже си бях купил в Германия подобен модел за тамошното портфолио, което имам, далеч няма тези функционалности, които той е внедрил, напаснати на българската действителност тук. Нали, където автоматично смята какви лихви плащаш към инвеститори, нали, ако е кредит и така нататък. Хубавото, че този модел Дани не го използваме, но аз съм го направил като продукт за българския пазар. Тоест, взема едната стратегия, която ние използваме, използва класическите найем стратегии, БРР стратегиите и цялостния knowledge, т.е. цялата информация ти да станеш инвестор в имоти, причупвайки през финансов due diligence нещата. Това е фокус. И правния. Много хора си мислят, примерно, че когато имат кредит, банката е проверила абсолютно всичко. Истината е, че дори и банките правят грешки. Последно бях ходил на един оглед, всъщност ние бяхме заедно, тук в колхозен пазар. Всичко знаем квартала. Между другото, сетих се и само спомняш се, когато каза контраоферти, тя нито една контраоферта не беше казала и от колко месеца беше. Именно. Отиваме и официално виждаме по този идентификатор, че съответният имот е 90 квадрата застроена площ. Нали, там не коментираме кое е светло, зидове, плюс, минус или така нататък. Аз пускам лазера, това е друго нещо, което винаги правиме. Нали, тумани верни. Пускаме да видим в реално време, защото не знаем кой какви преустройства е правил в миналото и така нататък. И виждам, че в момента този апартамент е 65 квадрата. Окей, добавям зидове, колко да станат 75, 80, не са 90 през всички положения и влязохме малко в един такъв спор с хората, които ни заведоха там. Защото в един момент пък цената се пречупва през квадратния метър. Примерно казваш, окей, за този регион средна цена, да кажем 2000 евро на квадратен метър. И започваш едни грешни сметки да правиш от самото начало. Така че много трябва да се внимава. По-добре човек трябва да е недоверчив на това какво му се говори и много внимателно да се проверява документацията, преди да вземе важното решение дали да купи или не. Да. Освен документацията, смисъл, документацията идва по-нататък. Всичко започва от пазара. За нас най-ценното нещо, респективно вие като сайт, който може да направите такава функционалност за инвеститора, най-ценното нещо е информацията. Тоест ние да знаем аджеба на колко може да проем той имот. Всичко друго е без значение за нас. Всичко друго е нищо. В смисъл, на мига може да направим правилните. Ако вие не може да направите, адвокат ще го направи. Ако не може да направите преустройство, ще дойде те ще ги направи. Ако не може да направите с майсторите, имат приятели, ще месец една фирма ще платите повече, да се научите. Аз ще кажа ние какво правим по въпроса. Първата стъпка беше да изчистим обявите, както казах, които са фалшиви, защото разни други портали пълно с фалшиви обяви, цената е една друга и ти си мислиш, че това е цената, ама тя не е това цената. И втората стъпка си казахме, окей, има много хора в България, които имат някакъв имот някъде на 5-тия етаж, 6-тия етаж, стои заключен месец, 2, 3, 5 година. Примерно те имат ап, в който могат да си видят сега криптопортфолиото им колко или стокс колко имат, или примерно да си видят банковата сметка колко имат в момента, ама ти не знаят колко им струва имота в момента. И понеже не знаят колко им струва имота в момента, защото няма информация адекватна. Нали? И всичките информации, които ги има онлайн там, ние знаем, защото ние по нас сме си ги гледали, те не стават. Това е абсолютно грешно. Ако някой почне да се води по тая информация, губи пари. Почти винаги. От която и да е страна, губи пари. И тогава направихме нашата статистика, като изхвърляхме обявите и само тия, които в момента са на пазара, започнахме да ги вадим тях средностатистически. И то пак използваме такива статистически модели, където махаме примерно
такива големи аномали, защото имаш примерно един-два, че са много ефтини, защото имат някакъв брутален проблем вътре или някакви са много скъпи, те пък имат, там са турболуксозните, така ти изкривястъци си. Медианите взимат. Точно така. И ни почнахме да вземем, нали, златната среда. Ако имаш достатъчно представителна извадка, така, извадихме тая цена и направихме едно безплатно приложение, портфолио на реалисти. Ще сложим един линк пак отдолу, който иска да си го изтегли. Безплатно е, всеки един човек може да си го вземе, да си вземе това портфолио, да се сложи имотите вътре. Примерно да се сложи, имам двустаен тук, имам наследствена къща там, бла, да си има така едно пълно портфолио, което всеки месец автоматично му се обявява. Идва едно съобщение, където радъм, сега имотите струват толкова, потенциалният наем е толкова и разходите са си толкова. Нали? И той казва, хубаво, аз ще го държа затворен, ще продължавам да го за да ми го направи някой нещо на този имот. Нали? Следващия месец идва следващото съобщение и казва, чакай сега, този месец ще вземеш толкова пари наем, нали, годишен, защото ние го сменяме директно на година. Да, много яка идея. Да, нашата цел е всъщност да изкараме всички тия заключени затворени апартаменти на вторичния пазар. И да ги вкараме в обращение, като просто залеем човека с правилната информация, с точната информация. В момента имаме хиляди хора там, които го ползват това нещо. Всички от вас, които имате в момента и такъв имот, който стои, опазите по някаква причина заключен, пробвайте портфолио, сложете го вътре и просто вижте потенциала, който е заключен вътре. Той е асет, колко пари струва и какво стои вътре зад него. И вече вие може да си прецените сами как да го реализирате под някаква форма. Аз искам да питам следното. Българите често мислят, че ако купят имот, могат да ги излъжат, може да загубят пари, може нещо да се случи с този имот. И затова и не предприема тая първа стъпка към закупуването. Можеш да кажеш малко за това? Какво мислите вие? Като инвеститор, ако купуваш или като стандартен? Човек за себе си. Като човек за себе си. Да започнем първо от там, че човек, когато купува за себе си, всички сме минали през това нещо, ти винаги влагаш някаква емоция. Колкото и да си силен на сметките, колкото и да имаш опит преди това, в един момент, когато една жена влезе в една готова кухня, баня или каквото и да е, сметките започват да губят всякаква логика. Там говорим наистина за емоция, което е абсолютно нормално. Хората, и това е ролята на брокера, между другото. Ако има брокера, в повечето случаи статистически погледнато има брокер, който представлява, примерно да кажем, купувачите. Брокера трябва да е кристално наясно какво точно търсят тези хора. Ние сме си говорили с брокери и те са потвърждавали, че понякога процеса на търсене продължава няколко месеца, дори до година имахме един случай. И през тази една година клиентите са променили на 180 градуса търсенето си. От апартамент преминават към къща извън града, от определена квадратура казват търсим нещо 3 пъти по-голямо, нали, защото имаме добър кредитен потенциал и така нататък. Но това, което искам да кажа е, че ролята на брокера е да знае много добре какво искат клиентите. И когато вече отсреща има достатъчно обяви, без значение дали ще е наш инвестиционен обект или просто някой предлага съответния правилен за тях имот, се стига до сделка. Това е. Но освен брокерът, човека, ако говорим за живеене, той трябва да знае какво иска да си купи. В повечето случаи, ако има мъж и жена, те много не са наясно какво искат да си купят. Не, наясно е жената и мъжът просто казва да. Ако му излизат сметките. Ако му излизат сметка, пак казва да. Така че, нали, за купувачите, за живеене, там са много по-специфично. Ти купуваш, защото имаш нужда. Нали, в повечето случаи имаш належаща нужда, в момента трябва да купиш имот, защото примерно имаш второ дете, трето дете, или трябваш да... Каквото и да е, малкият апартамент, нали, там е ясно. Има ясна нужда, тази нужда трябва да бъде удовлетворена, решен този проблем по някакъв начин. Но тъй като ние си говорим и за този подкаст е за крайна сметка и за инвеститори и за как се правят пари, пък мисля, че голям процент от хората това ги интересува. За начин на мислене на един инвеститор, тъй като ние създани сме, по-рано ти казах какъв е нашия модел на покупка, какъв е нашия модел на оценка. Това е една елементарна сметка. Нали? Математика до 5 клас, другото е Excel, образно казвам. Аз така много обичам да казвам. Ако си силен до математика до 5 клас, няма никакви проблеми да си инвестор. Въпросът е там, че ние сме финансово дисциплинирани инвеститори. Трябва да излязат сметките. В повечето, че да кажем брокера и не ги разбират тези сметки, не трябва да му обясним как са тези сметки. Ние обучаваме от другата страна. Когато намерим добрата възможност, ние си действаме веднага. Но има хора, които ние ги обучаваме, наши хора, които
както казах преди малко, са вече заключила сделка, сме конкурирали с различни клиенти на нас, които са написали много въпроси и в един момент възможността е на масата, буквално е тук, както си говорим с вас, трябва да сам подпишеш на предварителен договор и те се страхуват. Тоест, в един момент нещата излизат извън рамката на финанси, извън рамката на рационалността, на разума, а влизам в емоцията. И като влезе емоциите, като влезе пари, като влезе инвестиции, тогава става много проблематично за всеки един, който решава да бъде воден от емоция, защото емоцията контролира парите, а не ти контролираш емоцията, впоследствие да правиш правилните сделки. Много пъти сме виждали хора, които буквално искат да влязат в този бизнес, страхуват се от брокери. Нали? Казвам го в прав текст. Или има дори някаква неприязън. Имат и неприязън. Сега, ако трябва да включим възможностите, тук и ретроградния Меркурий мога да вкараме даже, защото е така лайт мотив в много наши епизоди. Със сигурност, но идеята в един момент, накрая като дръжме чертата, имаш възможността днес да купиш имот, обаче струва 150, 200, 300, голяма сума пари и те хората се притесняват. И точно тук е вече вододела, в който ние много пъти сме го виждали, и ако няма някой, който ти е ментор, ние имаме ментори и просто те казаха едно изречение и ние вече това го научихме и нали, много ни помага. Едно елементарно изречение. Или вие ще го купите, или не ще го купим този имот. И ти разбираш, че вече някакво се притесняваш. Да кажем, ние бяхме в началото, имахме известни притеснения за даден специфичен имот, защото просто не бяхме сигурни на реализация. Дали ще ни излязат сметките? Те сметки ни излизаха, просто не бяхме сигурни в крайната сума, поради причината, че няма много голяма информация. Тоест тук не говорим за масов пазар, който е квартал, голям панел, ЕПК и тук ли говорим за специфичен район, който няма много информация. И там каквото излезе, веднага се заминава. И е много трудно да направиш оценките. И трябва да действаш много бързо. И трябва да действаш много бързо. И това те притеснява. И говорим за стотици хиляди лева или евро, няма значение. И това цялото нещо, едно елементарно изречение, ти казва или ние, или вие, и естествено ние го взехме. Също казваме в момента на момчета, които ние го обучаваме. Или ние, или вие. Но точно това елементарно изречение или вие е разликата, защото много хора буквално виждат възможността и се планират. Измислят всякакви работи. Ние в момента, колкото да го обясняваме тук, колко ги разбираме нещата, нещо ще излезе, ще скочи нещо, няма да оцелям СМР-то в доточността, може да го личим 5, 10, 15% след тая. В смисъл, ние влизаме в сделката. Може да края да не бъде с точно, може да бъде в повече случаи дори излиза над нашата оценка. Да, може да е спрятно. Може да бъде над нашата оценка, може да бъде под оценката. Но в крайна сметка ти буфираш консервативни пазарни стойности, не някакви оптимистични. И ако влезеш в добрата сделка, нашата основна работа на инвеститори е да намираме сделката. Каквото си говорим, това е сделката. Купувач, ако е частно лице, иска да си купи имот, който удовлетворява неговите нужди. В дадения квартал Хикс, не на другия край на града. Инвеститора какво иска да купи имот, без значение къде е, да му дадат неговите сметки. Накрая дена това е логиката на нас. И ако има имоти, ако има възможност, ако ти имаш възможността да я финансираш, един момент кажеш, нещо ще стане, това е голям проблем. Защото нещо ще стане винаги, със сигурност ще стане нещо и ти трябва да оперираш в среда, в която не си сигурен за какво ще стане. Нямаме цялата информация. Дали купували се имот, който беше старо строителство и мислихме, че бъде лесен ремонт. Ние купихме имот, който само като дръпнеш тапетото пада стената. Как да го знаем това нещо? Дали, няма да го знаеш това нещо. Естествено, много малко се изненадите вече за нас, но ние оперираме в несигурна среда. Колкото и да е сигурен имотния пазар, колкото да е инерционен, колкото и какво ще да стане, ние не контролираме външни фактори, контролираме нас самите какво правим ние, каква е инвестиционна стратегия, сметките ни, процесите ни за всички вътрешни процеси, оттам насетне дали ще реализираме цената Хикс или по-малко или повече, ние това не го контролираме. И така действа. Голям процент от хората се притесняват да действа, защото първо имат нужда от пари, както вече говорихме, парите се намират лесно, трябва междудобрата сделка. Междудобрата сделка просто трябва да купиш, да подпишеш, да действаш. Добре, да завършим с нещо по-интересно така. Кажете някоя забавна, интересна история от вашето време в имотите. Да. Добре. Със сигурност имаме доста, Алекс, коя да дадем като пример. Аз сещам за една конкретна, която е даже буквално на последните дни. Аз ще кажа тази, която преди една година, ти кажи тази, която е конкретната. Купуваме имот, който има частично обзавеждане. По-скоро представете си един празен апартамент, в който има едно пиано.
По принцип, аз винаги съм бил зле по музика, но тогава много гледа бяхме с жена ми и тя каза, нека да проучим нещата, как стоят с това пиано. И в един момент се установява, че пианото е доста така сериозна скъпоценна реликва. И естествено, разбира се, ни попитахме от срещната страна дали е окей да го запазим. Иначе апартаментът беше изцяло изпразнен, всякакви мебели, вектори и така нататък. И на по-късен етап мога да дам точната статистика, нали, флипването на пианото, точно колко пари е изкарало, тъй като искаме да го реставрираме и така нататък. Нали, там също можем да добавим стойност. Обикновено ние изхвърляме всичко, което или го подаряваме. Случвало се на някои от нашите работници, казват примерно бойлера е функционален, може ли да го вземем? Да, разбира се, климатик и всякакви такива неща. Но това е един така доста интересен случай според мен, който първо е, нали, различен от стандартното, което преживяваме, за което също трябват очи, нали, да го видиш като скрит потенциал, като възможност за изкарване на допълнителни пари. Нали. Така че това е доста актуален пример от последните дни. Алекс, ти сещаш се за нещо по-различно от... Миналата година имахме нашия бригадир ни даде една възможност за покупка в локация 12 от 10. Толкова си на локация. Да. Това е много интересна история. И трябваше да тръгнем, договаряме с продавачката сделката, но се виждаме в 8 часа вечерта. 8:30 беше вечерта. И час и половина, 2 говорим. Тежки преговори бяха. Накрая ние с носим предварително стопка парата. Ние сме подготвили пълна документация, само точно не сме ввели на жената и да види пред нея, че не правим някаква... Предварително сме въвели данните, тя е спокойна. Стана 10:30 и ни бяхме заведени. Шумно, хората се забавляват, тъмно и ние сме на фенерчета на телефоните и пишем. Аз всички гледам така, с сервитьори, хора гледат какво става, какво са и ни подписаме. 10:30, ти вземи тези пари, взимам ги, да, добре за този имот, окей, добре, благодаря. 10:30 на фенерчета на телефоните. Много беше забавно, ще нагледаха какви сте хора, но да. Забавна история. Със сигурност беше. Край също е доста. Да, край беше много хубав. Не спечелихме този имот. Впоследствие не се реализира сделката. Не се реализира сделката. Разбира се, имаше неустойки и така нататък. Направихме си 100% възвръщаемост. Много внимаваме какво правим. Така че имаме такива сделки. Но беше определено интересен опит, който... Нали, и това е между другото, Алекс, сега като се замисля, една от основните причини защо нас не харесва това, което правим, защо си обичаме работата, нали, някои го наричат бизнес и така нататък. Той е бизнес реално, но ден с ден не си прилича, това е истината. Обект с обект не си прилича, запознаваш се с нови хора, нали, все пак тук е човешкият фактор, различните стейкхолдър групи, дали ще са колеги инвеститори, брокери, всички експерти, с които работим, нали, архитекти, конструктори, дизайнери, адвокати, счетоводители, всички, които са от А до Я. Просто на мен това ми липсваше в корпоративния свят, където бях 15 години, където с малки изключения, нали, примерно свърши един проект, започваш нов. Така че да, това е нещо, което ме мотивира да правим това, което и мене. Буквално всеки ден се различна шапка. Шапка на брокер, шапка на купувач, шапка на адвокат, на счетоводител, на данъчен експерт, на бригадир, на архитект, на дизайнер. Често сме психолози, между другото. Да, много пъти, не знам как е нашия късмет, всичките ни сделки до сега трябва да ги спасяваме. Ама няма сделка, която не сме спасили. По спасяване говорим или купуваме от продавач, нещо се случва с продавача. Всякакви казуси вече не снимнаха с година и половина, или ние продаваме имоти и в случай идват купувач, които го искат, трябва да оправим финансиране, или те се притесняват, ама как ще купя този имот, аз го искам този имот, ма притеснявам да купя имот. Всички възможности, или той е спасял сделка от сорта ние купуваме имот, буквално брокера казва, аз не мога да направя нищо, вие го направите това нещо. Значи брокера казва, беше случая с 3 наследници или 4 наследника, брокера ние искаме да купим имота, даваме цена, даваме по-добра цена от алтернативната възможност, беше добра възможност за нас, даваме отгоре. И казусът беше, че една от наследничките, нейният мъж, поради някаква причина решава да не сме и ние купувачите. Беше много интересно. 2 часа и половина той беше тогава, той више преговорите. Накрая брокер каза, аз не мога да направя нищо.
ние кажем, добре, ние ще направим нещо. Ставаш психолог, почва да медиатор. Ставаш психолог, Абсолютен медиатор. медиатор си. И ние той говори, добре, ние спасяваме сделки, окей, няма проблем за нас, защото той е специалист по спасяване на сделки вече и на военна преговори в много тежки ситуации. Имахме зелена светлина от всички наследници. В 8,5 той вече говори не с реалните наследници, а с мъжът на най-голямата мажоритарна наследничка. Който беше на няколко ръки със сигурност. Да. Не беше лесно. И сделката след 10 минути каза окей. Пример е много, но едно последно изречение от моя страна. Ние най-вече добавяме стойност. Да. Защото за мен няма нищо по-хубаво от това да отида на един оглед, където да видя стените му хлясали. Видимо от години не се живее в този апартамент, който стои на пазара и това е кощунството инвестиционна гледна точка. И когато вземеш тази пепеляшка и я направиш една принцеса. Това е нещо, което също допълнение към всичко, което казахме, много ме мотивира, защото ти обективно погледнато добавяш стойност. Това не са най-красивото нещо, което аз споделям неговото мнение. Взимаме твърде окаян апартамент и след месец и половина-два става много красив, уникален апартамент, функционален. Тоест нещо, което никой не го иска, защото никой не го иска, ние го купуваме в крайна сметка. Става нещо функционално, модерно, желано и хората искат наистина да го правят. И това е много готово. Това е предприемачеството в инвестиция с недвижими имоти. Ти реално ние сме в бизнеса, нашата единица основна имот. Ние придобиваме един имот и нашия бизнес свързан с този имот от началото до неговия край. Имаме една сделка, един продукт, всеки индивидуален имот е наш индивидуален бизнес, който ни го правим. Това е красотата. Ние виждаме проблемите, какво прави предприемача. Вижда проблемите и вижда решенията, знае как да направи тези решения, какво прави масата. Хората не ги виждат тези неща, обаче предприемача го вижда, договаря го на добри условия, купува, преобразява го и го пуска на пазара, си взема маржа, така че... И ето заключението е, че има пари в имотите. Така че хора, купувайте, продавайте, правете сделки. Ако този епизод ви е харесал, ударете един лайк, оставете един коментар долу, ще свържим тук да отговорим на най-интересните коментари. Станете абонат и до следващия епизод. Чао! Чао! Купи или продай имот на realistimo.com.